Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Грани в Roblox. Както виждате, има малки промени, като са добавени скилове, така че Грани да става невидима, а ние да разполагаме с щит и с стън. Преди да започвам, не забравяйте да слушате лайк бутона и ви обещавам, че следващият път ще играя на оригиналната Грани. Също така не забравяйте да се абонирате за моя канал, като си включите и камбанката, за да може да ме следите всеки ден. А сега започваме с първата игра и както виждате се намирам в къщата на баба. Тук имаме два капана, които аз ще се опитам да активирам. Добре. Само че ключът изчезна. О-оу, това не е хубаво. Единствено сега трябва да дойда чак от тук, защото отгоре има капан. Интересно, че не срещнах нито един предмет по пътя си. Тук имаме дори капан, в който може би ще штракна, не знам. Да, штракнах, бързо да си измъкна. Уоу, как бъгнах. Въй! Не, бързо освободи ме. Така, готов съм, но все още съм заклещен. Измъкнах се напълно. Това беше много странна ситуация. Ето, че тук имаме чук. Вземам го и нека махнем тези дъски. Сега трябва да намерим ключът от сейфа. Уу, Грани се крие, ето там, видях я. Тя е наслагала капани навсякъде, обаче. Сега, ако дойдо тук, съм спипан. Добре, че не се е сетила. Много ми е чудно дали някой е пипал предметите, защото не мога да открия почти нищо. Така, отварям тази врата. Бабата я няма. Ето къде е изпаднал ключът. О, не. Стой далеч, стой далеч, няма да ме хванеш. Няма да ме хванеш, ти твар гадна. Измъквам се от тук. Излизам само за да отворя таблото и веднага се връщам моментално, за да взема ключа от сейфа. Отварям, вземам клещите и вече мога да си измъкна. Ох, не знаех, че си тук! Въй! О, постави ми капан. Така, чакам я да напусне. Неуспешно поставих отверката в капана и штракнах аз, няма значение. Тя не дойде на време, така че измъкнах се. Отварям тук, вземам този ключ. Излизам. Бързо. Отваряме сейфчето. Клещите. И... Hasta la vista, бабо! В сървъра има толкова много играчи, а никой не беше направил нищо. Буквално влязох, направих си сам всичко и сега ще се измъкна. Така... Штрак. Готово, излизам и до нови срещи! 218 долара в сака! Ето че отново се падна лесна карта, но този път аз ще бъда Грани! Мили мой, бягайте докато можете, защото ще ви изям! Поставям един капан ето тук, ще изчакам да ми зареди, за да мога да поставя още един. Така, то пък не ми дава да поставя буквално до него и затова малко по-нагоре. Нека видим сега къде са тези мои сладкищата. Ето тук имаме едно приятелче. Охо, още едно. Здравейте. О, момичета, какво ста? Ще правим тройка. Край. Добре, чакайте поне да затворя вратата. Ще ги оставя да изгният тук. И сега отивам директно за останалите. Поставям един капан тук. Този умира. Така и този умира. Готово, направих 4 убийства и остана само един. Нямам идея къде е този приятел. Охо, видях му краченцето. Ела тука, ей сладурче. Нали знаеш, че няма да ми се измъкнеш? Каквото и да правиш, ще бъдеш спипан. Той обаче е решил да ми се върти в кръг и... Ох, тука направи грешка моето момче. Хайде бе, бабо бе, защо не мога да го стигна? Ай... Влезеш ли в тази стая, сейп? Така, чудесно. С Богом. Той ме уби! Въй! И аз го убих обаче него. Помощ! Помощ! Не! Баба се заклещи! И не мога да мръдна! За първи път ми се случва да бъгна толкова брутално и да не мога да се измъкна. Той буквално уби баба. Ако някой беше оцелял сега, щеше да се измъкне без проблеми. Ай, как ми е тръгнало да бъда баба. Най-интересното е, че дори не знам коя карта се падна. Охо, лагерът. Тук вече ще ми бъде малко трудно да ги убия, но не е и невъзможно. Чувам, че има някой на вторият етаж. Така че
дайте да се погрижим за него първо. Поставям един капанец тук. След малко ще се върна да поставя и втори, така че да бъде невъзможно измъкването по тези стълби. Те всички излязоха отвън. Ето го единят! Ей! Двата капана са поставени и вече не могат да използват къщата като убежище. Или поне вторият ти етаж. Те тръгват натам. Аз ще барикадирам този път. И после ще се опитам да ги подгоня насам. Така че да няма шанс да се измъкнат. Така, готово. Капанът е поставен. Тръгвам бясно натам. Сега ще сменя посоката и ще им дойда отсам. И да ги видим какво ще правят. Добре. Проблемът е, че те може да активират капаните с нещата, които държат. Нека ги видим. Така. Добре, единят не успя да се измъкне. Другият някакво премина. Оцелен съм! Не видях, че носиш арбалет в себе си. Този приятел стои твърде близо до мен. Хайде, осъзнай се, бабо! Моля ти се! Осъзнай се! Добре! Имаме една жертва. Ще успея ли да убия и някой друг? Нека видим. Този стреля, но неуспешно. О, не! Твърде бързи са! Чакайте! Някой може да се върне и да му помогне на този. Трябва да стоя до него, за да съм сигурен, че ще умре. А това, приятелче, е приклещено! Няма на къде да се измъкнеш, моето момче! Спипан си във ъгъла. От тук няма измъкване. Така. Освен да ме трикнеш по някакъв начин, вие ако успея да те боцна от тук... Хайде! Това беше на косъм. Гледайте го само колко е гаден. Добре, той падна. Той падна, тръгва да бяга. Много е бърз. Ела ми. Ти лисицо малка. Добре, този е с... Оцели ме още веднъж. Поставим един капан, ето така. По средата обаче има малко разстояние и според мен ще успеят да се измъкнат от там. Никаква идея да се надявам, че някой ще штракне случайно. Дори да не успея да ги убият тези тримата, няма да им позволя да се измъкнат на време. И по този начин отново ще бъда победител. Те се правят на много умни, като използват арбалета и ме зашеметяват. Мисля, че се опитват да сгубят и пушката. Я да видиме сега кой ще штракне там. Все някой. Опа, един, втори. Идвам. Този ме пропусна. Край. Вторият път му цели. Очевидно знаят какво правят, но май не знаят, че могат да активират капаните. Някой штракне и в горният капан, само че аз чакам тук, за да поставя още един. Няма да ви се дам без бой. Ей, твари мръсни. Спипан си. Един от двамата ще умре. Ето този, приятел. Така, готов си. Останаха само двама. А пък тази малка лисица най-накрая остави оръжието и сега мога да го преследвам без проблем. Този штракна, всъщност в него е бил арбалетът. Така, малко хаотични движения, за да не успея да му цели. Приближавам се, той се измъкна. Няма да ме стреля, защото знае, че ще си изхъби от амунициите. Това са едни от най-трудните опоненти, които съм имал досега. Само че май ви приклещих, Един от двамата ще умре! Спри да ме стреляш! Най-накрая ти свършиха и го остави! Хайде де! Този те спаси! Този те спаси, като штракна в капана и сега ще успея да си измъкне и ти ще успееш да преминеш. Иначе беше мъртъв. Ей, момче! Още някакъв влезе. Това не ми харесва. Отново станаха много. Поставяме капанчето тук. Тази малка лисица влезе в къщата. Имаш късмет, че капаните са активирани, иначе щеше да умреш. Сега ще поставя още един, ето тук. Хайде. Ето така. Този е мъртъв. Хайде бе, умри. Готово. Уоу! Този как тича? Дали има шанс да го убия изобщо? Мале. Той е като някакъв спринтьор. Штракна в капана, но аз като отида... Имам идея. Ще наслагам капани точно преди изхода, така че да не могат да минат на тук. Този май си мисли, че не играя. Не. Взе другата част от пушката. Те искат да я сгубят. Не, няма да ви позволя. Най-големият проблем е, че са четирима в момента и на мен ще ми бъде адски трудно да се погрижа за всички от тях. Така, единият от тези ще умре обаче. Единият от тези ще умре. Така! Този бързият е мъртъв.
Трябва да се погрижа никой да не го съживи. Стой долу, нацепена батка. О, не. Този идва с пушка. Този идва с пушка. Мъртъв си. Мъртъв си. Така, горе съм. Хайде, хайде. Бързо бе. Удари. Готово. О, не, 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 не. Няма да ти дам да ме стреляш. Няма да ти дам да ме стреляш. Този трябва да умре. Готово, изчезна. Сега и този. И отново останахте двамата. Проблемът на тези е, че не помагат на останалите, а само на себе си. Тези казаха, че всичко, от което се нуждаят, е само дъската. Аз им чета чата. Така че това, което ще направя сега, е да вляза в къщата, без да забележат, че влизам. Ето така. И къде да се скрия? Зад вратата? Вече чувам и стъпките им. Мале, как ще ги измамя? Защо затвори вратата? Той не ме видя, но аз те убих! Съжалявам, оцелен съм. Дали ще успее да го съживи толкова бързо? Бързо, бабо, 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 ставай, ставай, ставай! Не! Не! Подлият ми план не проработи. Но пък и вие няма да се измъкнете. Има 3 минути и ще умрете заедно с мен. Ай, знаете ли, че те май са отключили всички катинарчета тук? Да, и единственото, което трябва да направят, е да срежат онази там жица. Но аз няма да им го позволя. Това, което ще направя аз сега, е измъкването им да бъде невъзможно. Два капана тук са напълно достатъчни. От другата страна също има два капана, ето там. И единственото, което им остава, е да загубят. Отново бях прострелян от тази гадна лисица или какво е, аз не знам. Но времето им изтича. Тези си мислят, че ако времето изтече, ще спечелят. Уау! Ами хората, тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да шупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!